Видени кули. Преди много години негде из нашите гори живяло малко сираче на име Видена. Расло и станало чудна хубавица. Нали си нямала никъде никого, загрижили се бойните птички да я задумят. Литнали през гори и планини, стигнали до Дунавското поле и младите птичета запели. Какво цвете порасло, израсло и цъфнало, че тревата е пламнала и гората е светнала. А по-старите птици отвърнали. Ни цвете е цъфнало, ни тревата е пламнала. Най-девойче е станало, тънка кошуля съблякло, в горски руче се умило, видено моме видено, девойче горско засмяно. Тъй пеели птичките и прихвърквали от клонче на конче, от дърво на дърво. Слушали момците, слушали, а сърцата им пърхали. Пукнала пролета и дещо юнаци имало, стекли се към гората, Видена да видят, та дано им излезе късметът. Изпълнила се гората все с отбор млади юнаци, един от други по-хубави и от змейове по-силни. Както били тъй много решили да се преборят, да който излезе най-силен, него Видена да вземе. Борили се цяла пролет и лято, но нали били много, пък и силата им голяма, край нямало. Най-после решили всички да идат при момата, тя сама да се избере един от тях. Отишли и се наредили за сгледа. Гледала Видена, гледала и не можела да реши. Нали била много хубава, да е било страх да не се излъжи. Ще взема, рекла тя, онзи, който ми построи шарена кула, с злато да я обкове и с коприна да я постеле, преди да дойде есента. Малко било времето, кой да се наеме, докато юнаците мислили откъм гората екнала песен. Видено цвете шарено, скитка ненакитено. Я тръгвай скоро с мене да видиш кули шарени на бели Дунав накацали. Там ще найдеш видено бисери, гривни, чапрази, премяна тънка свилена, момък със сърце юнашко, на бяло конче хвъркато. Още не стихнала песента и право пред момците от гората изскочил на пет юнак на бял кон. Дан войвода, викнали всички в един глас и склонили глави до земята. Видена гледала и не можела да се нагледа. Лицето му румена ябълка, косите му съща коприна, а очите му мятат искри. Цар на полето бил на Дунавското широко поле. Не се знаело от майка ли бил роден, като всичките хора, или от небето е слязал. Видена не чакала втора покана, скокнала при юнака на коня. И нас води войводо, нека ти станем дружина. Провикнали се момците, що ме тъй, елате. Слезте долу в полето, дето Дунав срещу слънцето се извива, и влезте право в кулите. До вечера ще ми бъдете гости, а утре Бог каквото рече. Отвърнал войводата и полетял като рел с Видена. Препуснали след него момците и пристигнали по зале слънце. Отдалече светлеяла кулата, цялата от бял камък, висока до облаците. Влезни на чердаците видели Дан войвода с Видена, седнали на трапезата и ги чакат. Цяла нощ яли и пили и се качили горе да се полюбуват на реката, че светела като стопено сребро. Хубаво е тук, рекла Видена, но не е за мен тази проста премяна. Ако ще ходите така, по-добре да се върна в гората. Почакай, не бързай, отвърнал Дан и отворила една желязна врата. В миг нещо плеснало и кулата светнала като ясна месечина. Не бой се, иди да видиш какво има вътре. Вземи каквото ти харесва, добавил войводата, като видял, че Видена е оплашена. Надникнала девойката, що да види. Бисери, алмази, гривни, чапрази и безценни камъни, светели като жар. И не били само камъни, ами и най-скъпи дрехи от чиста коприна и злато. Избрала си премяна, нагиздила се и излязла. Всички ахнали от радост, тъй хубаво изглеждала. Слез сега долу и се огледай във водата, да види дали ще се харесаш. Покана да Дан войвода, като отворила една портичка, от която се слизало долу на реката. Ах, че съм хубава, смаяла се девойката, щом се огледала във водата. Греят като слънце. Хубава си, богата си, но колкото повече се гледаш и харесваш, по-нещастна ще бъдеш, обарил се един глас. Обърнала се момата и видяла грохна старица без зъби, грозна като дяволица.
Коя си ти и какво дириш тука? Очудва се хубавицата. Аз съм Вида, безсмъртната баба. Всички богатства, които видях горе в кулата, преди години бяха мои. Също като теб, когато бях млада девойка, ме доведе един млад юнак и ми показа същите съкровища. Облякох се, нагиздих се и като се огледах, толкова се харесах, че ми се дощя да стана безсмъртна и вечно да се радвам на тези богатства. Жаждата ми за живота и имане беше тъй ненаситна, че един ден накарах мой годеник да улови златната рибка, в която живее душата на водата. Отиде той да я лови, а аз останах да го чакам. Минаха години, накрая той улови и ми я донесе. Глътнах рибката и добих вечен живот, но годеникът ми вече бе старец, а аз баба, каквато ме виждаш сега. После той умря, а аз останах да живея. Види се за наказание, дето съм обичала златото и себе си повече, отколкото годеника си. Докато говорила тъй баба Вида, девойката смъкнала скъпата премяна и хвърлила с все бисери и гривни в реката. Останала само по една риска и боса избягала от кулата, долу при вратите видяла, че я чака дан войвода с цялата си дружина. Качила се мълком на коня и като се сгушила, до войводата рекла: води ме където искаш, в колиба ще живея, гола ще ходя, но не ща кули и златни премени. Излезе на полето и опънали кожени шатри. Момците от дружината последвали своя войвода и на полето, край кулът израсло цяло селище, което нарекли Видена, а по-късно станало на Видин. Колкото за баба Вида, май още живее, за да учим младите моми и невести на ум и разум. Който не вярва, нека иде във Видин и с очите си ще види кулата, че стои и до днес.